И така, ние поглеждаме сега към една продукция, която те първа започва да се снима. Днес започват снимките на най-новия забавен семейен сериал Татковци, който BTV ще излъчи тази есен. За какво се разказва в него и как започнаха снимките, това пък ще ни разкаже репортера Ивайло Везенков. Добро утро! Здравейте, добро утро! Намирам се на снимачната площадка, където тази сутрин, рано сутринта, започнаха снимките на най-новия сериал Татковци. Въпросите, които зададе, сега ще ги зададем и на креативния продуцент и главен сценарист Павел Веснаков и режисьор. Режисьор. Здравейте. Здравейте. Какво да очакваме от сериала? Сериала е изключително вълнуващ. Става дума за четирима татковци, за четирима млади бащи. Историята е разгледана през тяхната гледна точка. И всички семейни ценности, които са позагубени в наши дни, ще бъдат разгледани и представени по много забавен и достъпен начин за нашата аудитория. Тоест, колкото да разбирам, освен забавен, разглежда и сериозни теми, като родителството, не е така? Да, точно така. Покрай хумора, всички забавни случки и ситуации, в които попадат героите, ние говорим за изключително важни и сериозни неща, като отношенията между родители и деца, отношенията между различните поколения, проблемите в обществото, които семейната среда може да създаде или разреши, и по много отговорен начин се отнасяме към тях, като никога не оставяме хумора на заден план. Тоест и хумор, и драма, всичко в едно. Драмеди е жанра, така ли? Драмеди е жанра, да. Представили сме голяма палитра от емоции, ситуации, сцени и вълнения на героите, които зрителите ще могат да видят. И снимаме по всички най-модерни и високи стандарти на този вид изкуство, телевизионно. Сигурен съм в наистина много високото качество на нашия проект и искам специално да ви обърна внимание. Вие дойдохте в един вълнуващ момент за нас, когато бяхме заснели първия кадър. Оцелихме момента, да. Има една традиция. Рядко ни се случва да правим такова нещо в ефир, но на мен ми се случва рядко по принцип да правя такова нещо, понеже винаги съм фокусиран в работата. Но, като по вода. Благодаря ви. Винаги се, след като се заснеме първия кадър, винаги се отваря една бутилка шампанско, за да може да тръгнат добре нещата. А кои са междувременно, да ни кажете, четиримата главни актьори? Четиримата главни актьори са Филип Буков, Павел Иванов, Стоян Дойчев. В този момент са Христо Падев. След първия кадър. Желая ви успехи преди да ви оставим да снимате, тъй като сме дошли в такъв момент. Да ни кажете с какво друго ще грабне този сериал зрителите? И кога? Сериала ще стартира на есен и това, което е според мен наистина ценно в него, е, че той е насочен към всички членове на едно семейство, към всички поколения, както към мъжката, така и към женската аудитория, както към възрастните, така и децата. И по много достъпен начин проблеми между всички хора в едно семейство могат да бъдат разгледани и анализирани и преживяни от тях. Благодаря ви много. Успех на сериала. Ние оставаме тук да погледаме още малко. Вие изчакайте до есента, когато се очаква да стартира сериала. Благодаря ти, Ивайло Везенко. Видяхме шампанското гръмна. Снимките започват, а на есен очакваме и крайния резултат. Бащите не бива да се чувстват онеправдани. Вече ще си имат и тяхното кътче. И нека не забравяме, че животът не идва с книжка с инструкции. Точно за това ги има бащите, да са живи и здрави всички. Почитаме днес бащите, ще ги почитаме и цялата есен.